Здравейте! Сега ще ви покажа как да направите ето такъв пастел от ластици, който е много лесен. За целта ще ни трябва станче, кукичка, аз използвам метална. И ще ни трябва 3 цвята. Ще ни трябва задължително черно за ето тази част. И другите 2 цвята са по желание. Предишният пастел, който аз бях направила, беше лилав, а този ще бъде син. Така че аз съм избрала светло-синьо и тъмно-синьо. Така че нека да започваме. Ще започваме първо като махнем средната колонка за плетене и оставим настрани. И след това обърнем стана и махнем ето тази част от него. Ако вашият стан не е такъв, тогава не е нужно да махте точно тази част, защото има най-различни видове станчета. Така че ще използваме само ето тази част. И тази, след малко. Но първоначално тази. Така че, сега ще започнем отгоре надолу, искам да кажа. Така че си вземете тъмният цвят, който моят е тъмно-синьо. Така че какво ще направим ще сложим 2 ластика. Ето така. После още 2 ластика. После още 2 ластика. И последни още 2 ластика. Ако ластиците ви са усукани, тогава можете да ги оправите. И сега на ето това кръче или пек ще завъртиме нов ластик, един ластик 4 пъти около него. Когато сме готови, ще си пъхнем куката и взимаме последните 2 ластика. И така всъщност продължаваме нататък, обаче не го изваждаме. Ще покажа какво трябва да направите. И ето така всъщност ще изглежда. Сега ще вземе отново от тъмния цвят. И сега само да кажа, че правим ето това тук, което е всъщност второто редче. И ще сложим 2 ластика. Ето така. После ще сложим още 2 ластика. Ето така. Съжалявам, ластиците ми са се леко залепнали. Ще ги сложим ето така и последните 2 ето така. Ето така трябва да ви изглежда всичко. Сега ще си вземе куката и ще прокараме. Няма да влизаме отвътре. Бъдете сигурни, че не влизате отвътре, а просто вземем ето тези последни ластичета и ги прехвърляме отгоре. И така продължаваме. И само да кажа, че няма да навреди нищо, ако вашата кука е по-тънка и ги вземете ето така едно по едно, няма нищо да стане, абсолютно нищо, така че не се притеснявайте. И ето така. Сега ще се опитаме да го сложим по средата. Бутаме ластиците надолу. И сега ще направим ето този цвят. Аз ще използвам сега светлото синьо, ще трябва да вземе, или вашият светъл цвят. Така, но преди това ще сложим един ластик ето така на всички пегове. Един ластик на абсолютно всичките пегове, които ползваме. Те са 5. Сега ще вземе 2 ластика от светлите ни ластици, отново повтарям, и слагаме ето на така. Ето така. И сега какво ще направим? Първо
ще сложим ето този еластик, ето така по средата отново, както направихме с предишният. И сега ще прехвърлиме ето тези, но не само отдолу, а и отгоре. Така че бъдете сигурни, че първо слагате този еластик по средата, защото ако не го сложите, ще се разпаднат, защото това е нещо като захващащ. И отново, както предишното, не трябва да пъхаме отвътре и да го вземе, а трябва ето просто отвънка да го вземете и да го прехвърлите. Отново ще бутнем еластиците надолу и сега правиме черното. Така че вземете си черните еластици и сега отново ще вземе светъл цвят. Винаги ще взимате светъл цвят и ще го слагате тук по средата. Имам предвид тук на всичките пегове или кръчета. Ще ги сложим ето на така. И също така, само да кажа за всеки случай, слагаме ето този ластик само от долната страна. Не го слагаме отгоре. Така, отново слагаме този ластик по средата и започваме да оплитаме. Вземем последните два ластика отвънка, не отвътре. И отново бутаме. Сега ще направим един ред отново, само с светли ластици. Така че вземем преди това един светъл ластик, слагаме го тук по средата. И след това продължаваме да слагаме ето така. Само да кажа, че ако вашите ластици или цветът, който ви е светлят, лесно се късат, тогава просто използвайте някои по-здрави ластици, защото вероятно е тук да се скъса. Така че нека продължаваме, отново взимаме тази част и отново ще прехвърлиме. И само кажа, че няма значение дали от тук, заплете ми се куката, както казах, няма значение дали от тук или от тук започваме, няма да направим абсолютно нищо. И ако така ви се леко плетат ластиците, ги оправете, просто поне малко. И сега ще побутнем надолу. Сега вече направихме този ред и сега ще направим следващият, на който по средата ще трябва да сложим черно. Така че отново вземем един светъл ластик, слагаме го тук, вземем отново светли ластици. Ето така. И опа, съжалявам, много съжалявам. Забравих, че тук трябва да сложим черни ластици. Много съжалявам. Така, поправих се. Така, отново слагаме този ластик по средата. И отново започваме да оплитаме. Вземаме последните два ластика. Побутваме надолу. И сега ще вземем отново един светъл ластик. И нека да видим сега какво трябва да сложим. Сега ще трябва да сложим едно лилаво,
ето така и 3 черни по средата, така да кажа. Така че взимаме 2 светло-сини отново и сега взимаме черни. Слагаме ги ето така. Само тези трите. И сега отново слагаме този ластик по средата. И отново прехвърляме. Както казах, последните 2 ластика. Сега побутваме. И сега трябва да направим абсолютно същото като предишното. Така че отново вземем един светло-син ластик. И сега отново вземем светло-сини, 2 светло-сини, слагаме така. И след това вземем 2 черни и слагаме ето на така. После още 2 черни. И ги слагаме ето така. И последно от черният цвят, ето тук, само трябва да си го правя, че ми се усукаха ластиците, а не е хубаво да ви се усукват, защото после може да ви навреди на пастела. Така че слагаме. Сега вземем ето това и го слагаме по средата, както винаги, и отново оплитаме последните 2 ластика. И ето така. Така, нека да продължим. Ще побутнем ластиците. И сега ще трябва да направим ето тази част, което означава, че ще трябва да сложим тук просто ето на този. Трябва да направим всичкото както го слагаме, но просто тук ще бъде само това черно. Само тези крачета или пегове, не знам как ви харесва да ги наричам. Така че нека да продължиме. Слагаме. Опа! Съжалявам. Забравих ето този ластик. Никога не го забравяйте. Не се подвеждайте от мене, че аз не го слагам. Аз ще кажа когато не трябва да се слага. Ако въобще не трябва. Така че... съжалявам, отново се обърках. Сега вече не съм разсеяна, вече се съвсем съвсем концентрирана в момента, така че няма вече да сбъркам. Така отново слагаме този ластик и сега отново ще преметнем последните 2 ластика. Ето така. Направихме и това вече, така че сега трябва да направим само тази. Искам така. Съжалявам. Както казах, тази част и ето тази част, черната. И ето тази част. И после вече започваме горе-долу вече с преместването горе-долу на позициите на ластиците. Така че сега само светлият вид цвят ще използваме. Ще го сложим само с един цвят, без черно този път. И всъщност сме почти готови. Слагаме отново ето този ластик и отново прехвърляме
Само в премятането съм бърза, имам предвид в видеото. Така че просто, в смисъл, само трябва да премятате, иначе не съм бърза в слагането на ластици, така че спокойно. Сега сложихме последното и сега ще сложим черно. Така че вземете един светло син ластик, сложете го тук и сега вземете два черни ластика и изобщо ги сложете навсякъде. Отново ще сложим този ластик по средата и сега отново ще започнем да премятаме. Сега побутваме ластиците и сега е, както казах, последното нормално, така да кажа, което трябва да сложим. Имам предвид, защото после ще трябва да разместваме и това е малко трудната част, така че вземем един ластик, слагаме го тук на всички пегове или крачета. Сега отново слагаме този ластик тук и започваме да премятаме. Побутнете. И сега всъщност ще направим, ще сложим отново един ластик. Ето така. И сега ще сложим нормално, както си слагахме и допреди малко, тъмносини ластици. Така че, да. Сега слагаме този ластик по средата и отново започваме да изплитаме. Ето тук вече можете да видите, че ви се показва. Може да е малко неоформен или малко широк, но той ще се оправи, защото тук е разтегнат на стана. И също така не го натискате надолу, защото то малко стана така е повдигнат, но това е защото вече пастела вече започва да се оформя. Така че и сега вече започваме трудната част, разместването. Какво правим сега вземаме тези ластици и ги слагаме ето така и ето така и тези ластици ето така, аз просто ги слагам, за да ми е по-лесно така по този начин. За всеки случай, ако изпусна или нещо подобно. И сега взимаме последните две, прехвърляме. Само от двете страни, защото тук няма какво да прехвърляме.
Сега какво правим? Взимаме отново един светъл ластик, но този път няма да го сложим нормално. И също така забравих да кажа да си побутнете ластиците надолу. Взимате светлият ластик и го правите ето така на две. И го слагате. Сега не, съжалявам. Отново. Просто се обърках. Отново. Забравих да сложим тези ластици първо. Така че съжалявам, просто тази част е малко трудна, наистина, така че много съжалявам. Така, слагаме отново този ластик, аз го махнах, обаче после сетих, че пак трябва да го сложа. Все пак това ми е втория път, който го правя пастела и може би заради това малко го побърквам, но нищо. Така, сега вземем отново този ластик и го слагаме по средата. Тук е супер възможно да ви се скъса ластика, ако ластиците ви не са чак толкова качествени, в смисъл нямам идея. Не е нужно да са оригинални на Rainbow Loom, за да са качествени. Моите не са на Rainbow Loom и пак са качествени. Ако не знаете какво е Rainbow Loom, смисъл това са смисъл първите хора, които са създали комплектите за ластици. И сега ще направим абсолютно същото нещо още веднъж. Така, вземаме отново ластика, слагаме ги тук. И вземем два ластика тъмносини. Слагаме ги. После още два ластика. Сега отново премятаме тези ластици. Тук по средата имам предвид. И сега ги премятаме ластиците. Сега какво правиме? Това отново е трудна част. Сега взимаме тези ластици тук и просто, за да не ви обърквам, ще ги сложа нормално. Взимаме ги и ги слагаме по средата тук. Долното с долното, с долния пек или долното кръче и горното с горното. Не бързайте и не слагайте ето тези ластици, първо нека да преметнем тези. Ето така. И след това ще вземем и ще сложим другите. Само да кажа, че ги слагам просто така, защото ми е малко по-лесно. Така не е нужно да ги хващаш ластиците, защото ако е така, смисъл трябва да ги хванеш и така нататък. Но да не ви обърквам, просто както ви е удобно. Отново взимаме тези два. И сега слагаме ето тези. Ето тук. На другото кръче. И сега вземаме и го изваждаме. И ето виждате, пастелът ви е вече готов. Ето как изглежда. Супер лесен и сладък. Така. Но още не сме го завършили, така че не махайте куката си, иначе всичко ще се разпадне. Сега, ако отново, както казвам, ластиците ви, ако са фифни, тогава вземете два ластика, но дори да са здрави, пак за всеки случай вземете два, защото все пак или не, всъщност не, само една секунда.
Само на секунда. Мисля, че трябва просто да го прехвърляме в момента. В смисъл да направим тази част, но не съм сигурна. О, да, трябва. О, аз обърках, съжалявам отново. Така, всъщност, какво правиме? Тази част, по принцип, на предишното го направих, като слагах ето така и ги премятах. Обаче сега, понеже ги бяхме превъртяли, просто ги бяхме изплели тази част, която направих аз, смисъл не е грешна, абсолютно нормално си е, просто щях да се объркам. Добре, че се осъзнах на време. Това е нещо като завързване, не знам как да го преведа на български. Просто вземем ето от тази страна, вземем тези ластици и ги слагаме просто ето така и дърпаме. Само да кажа, че дръпнах шторите и видях, че на видеоклипа се е виждало малко тъмно, така че надявам се вие да сте виждали добре. Така че, да, нека да продължим с частта, която правихме. И както казах, сега просто трябва да дърпате. И с тези ластичета не е хубаво да ги режете, защото ако, да кажем, ви се леко така, просто ви се леко развали просто това, което сте го завързали леко и трябва да го стегнете, обаче ако вие сте го срязали, няма как да стане и наистина, ако това ви е първото нещо, което правите от ластици, няма да се справите, така че да. Този урок може би е лесен, предполагам, за новите, които правят фигурки от ластици. Надявам се да не е чак толкова трудно. И просто, както казах, заврете си го някъде отзад това ластиче. Ето тук, да кажем, няма значение дали ще от тази, дали ще от тази. Те са абсолютно едни и същи. И така, ето това е как да направим пастел от ластици. Разбира се, също така, забравих да кажа, че ако пастелът ви е малко нещо така леко, да кажем, нагънат или как да го кажа, просто го оправете. Оправя се супер лесно, така че без тревоги. Както виждате, всеки пастел става различен. Това е заради ластиците. Виждате, че за този пастел съм използвала различни видове на различни фирми, както и за черното. Тук е по-стегнато, тук не е толкова стегнато. Тук също връхчето на това е малко по-тъпо, но това е по-остро. Но няма значение, всяко си е уникално. И виждате ето тази част, че е малко по-голяма. Така че ако искате да направите този пастел лилавия, ако ви харесва повече, просто по-стегнати ластици. Под това имам предвид. Значи аз тези ластици, които използвах за тази част, са стегнати, смисъл мънички, но тези, които са малко по-големи, даже може би така, да, всъщност малко по-големи и заради това малко по-широко стана, но няма значение. Просто ако искате, както казах, да ви е по-тънко, по-стегнато, тогава открийте си мънички ластичета на различни фирми, има най-различни. И така, надявам се да ви е харесал този видеоклип. Също така искам да кажа, че от наистина много време не съм пускал видеоклип. Каних се няколко пъти да пускам, но или се разболявах. Веднъж, когато тръгнах, реших на следващия ден да направя видеоклип, обаче щяхме да имаме тест и трябваше да уча и просто изобщо нямаше как да снимам. И сега всъщност най-накрая реших да направя видео, тъй като не съм качвала видео близо 6 месеца.
И всъщност ще се опитвам да качвам повече видеоклипове. Все пак идват и доста ваканции. И вече всъщност имахме и доста тестове, защото беше края на срока. Вече сме преминали тестовете, вече сме ги направили, така че вече ще съм малко по-свободна. И може би ще правя по-често видеоклипове. Ще се опитам да правя видеоклипове по-често, както казах. И това е всичко за сега. Надявам се да ви е харесало. Ако ви харесва, натиснете палчето нагоре и се абонирайте за мене. Ако имате някакви въпроси относно нещо, ако не сте видяли или нещо такова, ми пишете долу в коментарите. И ако искате още повече уроци, се абонирайте за мен. И това е всичко за сега. Чао!